Здравейте! В това видео ще ви покажа как да импортирате KPT файл в AutoCAD Civil 3D. Тук имам един такъв файл, който ще импортираме. Като за начало ще му направим копия и ще го преименуваме. Променяме разширението му в текстов формат и го запазваме. Има такава особеност, че първият ред от KPT-то не ни е нужен, когато го импортираме в AutoCAD, така че ще го изтрия и го запазваме. Отиваме в среда AutoCAD. От Insert Point from File. Първото прозорче избираме селекция на файла. Точно този файл, който създадахме току-що. Point, долна черта, точка с разширение текстов формат и го отваряме. От второто прозорче Specify Point File Format трябва да изберем подходящият формат на нашия файл, който беше номерна точка, последователно в колонките X координата, Y координата и височина на точката. Това е форматът Point North East Z, разделено с разстояние. Ако изберем Add Point to Point Group, можем да прибавим тези подробни точки към Point група. Тук аз не съм направил такава. Сега ще създам. Това става с ето това бутонче тук. Примерно нашата Point група ще се казва подробни точки. Запазваме. В следващия прозорец могат да бъдат направени хоризонтални и височинни трансформации, но това няма да го разглеждаме тук, тъй като в входният файл трябва да съществуват такива данни за такива трансформации, като трансформационни коефициенти или поправки към измерването. Такива няма да бъдат вкарани в този файл. Така, потвърждаваме с OK. Току-що импортирахме точките, които не се показват. Трябва да използваме Zoom Extends. Вижда се, че точките се застъпват, марките са твърде големи и не са четливи. Заради това ще ги променим. В Home, Toolspace, проспекта, в Point групи, когато разширим подраздела, виждаме нашата току-що създадена група от точки, подробни точки, която кръстихме. Виждате и още една група, All Points. AutoCAD Civil си прави тази група автоматично и в нея се слага абсолютно всички точки, които импортираме. Ние ще работим с нашата група, която създадахме току-що, подробни точки. Като за начало ще направим текстовете по-четливи и ще смалим марките. Десен бутон върху тази нашата група, пропорции. В първата секция Information можем да променим името на нашата група. Няма да го променим, ще го оставим така. Description можем да напишем кратко описание за това, за какво се отнасят нашите точки в тази група. В Default Styles можем да видим стиловете, които са по подразбиране за нашите точки. В Point Style по подразбиране е Basic. Ние ще го копираме от ето тук. Copy Current Selection. След като направим копия на този стайл, ще го редактираме. От информация можем да го именуваме това е стил маркер на точката. После от маркер
можем да изберем как да бъде самата марка за точката. Това е най-често използваната марка. AutoCAD ни предлага разни блокове, от които можем да изберем съществуващи по подразбиране. Ето, вие може да ги разгледате. Ние ще се върнем на Use Custom марка и ще оставя тази. Следващото прозорче е Size, големина на марката. Ще я направим 1 мм и задължително се уверете, че сте в Option Use Drawing Scale. След това Apply, OK, и ако и тук дам Apply, ще видим, че точките се смалиха. В Point Label Style пак имаме по подразбиране избран такъв стайл, който да ни показва Point, Elevation и Description. Оттам с стрелкичката ще копираме този стайл, Copy Current Selection, и оттам отново в информация, секцията информация, ще го преименуваме по начин, по който ние да си го разпознаваме. В следващата секция General можем да променим дали текста ще ни се вижда, какъв ще бъде текст стайла, като шрифт или подобно, в кой леер ще бъде сложен и други такива, които не са предмет на това видео. Ще разгледаме в следващия етап Layout. Текстовете, които идват с подробните точки, се делят на компоненти. Тук по подразбиране имаме три дадени компонента. Първият е компонента Description или описание. Вторият е Point Number, номер на точка, или Point Elevation, височина на точката. Като ние можем да ги редактираме, всеки един компонент да редактираме. Ще започнем с Point Number. От Visibility може да го включим или изключим, от това зависи дали ще се вижда текста или не. Нататък от Text Height ще променим височината на текста. Аз ще направя на 2 мм. По-надолу можем да сменим цвета на текста, който в момента цвета е приет по подразбиране от слоя, в който се намира. Ние ще го оставим по подразбиране. Ще премина на следващия компонент Point Elevation. Него също ще го направя на 2 мм. За него важат същите характеристики като на предишният компонент. Запазвам. Виждате, че тук стайловете, които ние направихме, в момента са избрани и ги използваме в чертежа. Apply. Потвърждавам с OK. И виждаме, че точките са твърде големи и продължават да бъдат нечетливи. Така ще ни бъде трудно да си вършим работата. Заради това връщам се в същите настройки и от Point Label Style този път ще редактирам моят стайл, който създадохме току-що, Edit Current Selection, и в Layout Point Elevation ще изключа видимостта на котировката на точките. Също така и Point Description ще го изключа, за да не бъде толкова натоварено. Запазваме. Apply OK. Така, сега стана малко по-четливо. Виждате, че лейбъла се отдалечава от самата марка. Това също ще го поправим на същото място. Десен бутон, пропорции, Point Label Style, Edit Current Selection. В Point Number ще го преместим по Y, за да го приближим към марката. Може би на 2 мм.
Запазваме. И вече сме готови да работим с нашото КПТ или подробни точки, които внесахме в AutoCAD.